Кога и как може да бъде предизвикано раждането? Раждането може да бъде по-опасно за вас и вашето бебе, ако термина бъде значително просрочен. Акушерката ви ще преглежда вас и вашето бебе до 42-та гестационна седмица. След този период най-вероятно ще се наложи да се предизвика раждане в болнична среда. Предизвикването се извършва с един от следните или комбинация от трите метода. Синтетичен окситоцин, който се вкарва венозно в кръвния ток. Гел простагландин, който се поставя на шийката на матката с цел нейното съзряване. Извършва се и принудително пукане на околоплодния мехур в подходящия момент.